Здравейте! Казвам се Мария Арабаджиева, бивш брокер, а към днешна дата основател на първата агенция в България, която помага на брокери да се развиват в социалните мрежи. Днес отново сме във Варна и аз отново ще бъда вашият репортер за IKEA. Ще питаме жители и гости на град Варна какво е тяхното мнение за пазара на недвижими имоти. Откъде сте? Град Варна. От Варна. София. Къща или апартамент предпочитате? Къща. Апартамент. Може би апартамент. Мисля, че и апартамент и къща. Така може ли двете? Може. Първи или последен етаж? Първи със сигурност, да. Първи. По средата. До четвъртия етаж. А кое е най-важното нещо лично за вас в един апартамент? Аз чувствам, че това е моето място. Какво ви е мнението за пазара на недвижими имоти във Варна? Нямала съм сблъсък до сега с недвижими имоти. Все още е достатъчно активен. Виждам, че са дигнати доста цените, както и навсякъде по света. Какво ти е мнението за брокерите на недвижими имоти? Ами до момента експириенсът не ми е бил особено окей, така да кажа. Брокерите направиха едно изкуствено надуване на пазара, на тези цени. 50 на 50. Има много добри брокери, не толкова добри. Това не е работа според мен за всеки. Трябва да ти идва отвътре. Ново или старо строителство? Ново строителство. Ново, ако е качествено, иначе предпочитам старо. Ново строителство. Колко струва перфектният апартамент за теб? Половин милион. Уха! 180 хиляди евро. Някъде 100 и плюс. Къде, тук или в Където ще купувате? Може би колкото върват цените в момента. Колко са важни снимките на един имот при продажбата? Ами това продава. Много са важни. И не само. Ами наистина са много важни, но както всички знаем, снимките не можете да добиете ясна представа само от снимките. Това беше от мен, Мария Рабаджиева, за град Варна. Ако и ти искаш да бъдеш следващия репортер на IKEA, свържи се с екипа. Благодаря на всички, които участваха, беше супер забавно и със сигурност ще се видим съвсем скоро.